Здравейте отново, вие сте с канала Менсана, аз съм Светослав. Създадох този канал, за да споделям с вас своят прогрес в отслабването и по този начин да ви служа за пример, не както някои хора, които никога не са били дебели, но пък учат хората как да отслабват. Преди един месец се погледнах в огледалото и реших, че трябва да върна предишната си форма. Претеглих се и тежах над 100 кг. Поставих си за цел да сваля 20 кг и да тежа отново 80 кг. Това е четвъртото видео, което правя. Изминали са само 3 седмици, но вече съм свалил почти 5 кг, което надминава всички мои очаквания и със сигурност няма да продължава винаги така, т.е. няма да отслабвам толкова бързо. Както казва големия български ютубър Киро Брейка, не си качил 20 кг за един ден, следователно не може да очакваш да ги свалиш за един ден. Както споделих в предишните си видеа, не съм премахнал нищо от диетата си, просто ям по-малки количества. Преди основното ястие ям една голяма салата с малко количество олио. След това ям основното ястие, което винаги съдържа месо, риба, яйца или друг източник на протеин. След това ям плодове. На закуска или след тренировка си позволявам да ям и малко сладко, но, както казах, не в големи количества. За жалост в работата си не се движа много, затова имам нужда от движение в извънработно време. Правя по 4 тренировки седмично с тежести и по едно бягане 5 км, плюс каране на колело от поне 20 км, пак един път седмично. И всеки ден се опитвам да правя поне 10 000 крачки и като цяло използвам всеки един удобен момент за движение. Примерно предпочитам стълбите пред асансьора. За тези 3 седмици, въпреки че ям по-малко, усещам много повече енергия и като бягам винаги съм много по-бърз и по-издръжлив. Вероятно се дължи на загубата на тегло. Така че за момента всичко върви в правилната посока. Ще се радвам видеята да стигат до повече хора, за да може да споделяме прогреса си и така да се стимулираме взаимно. И не на последно място да сме по-здрави и да живеем по-пълноценно. Ще завърша днешното видео с един вид за фитнес маняците. В едно село 2 баби седят на една пейка и си говорят. И едната казва на другата: "Абе, той е мой внук, много странен. Ти му викаш за приличал си на животно, он се радува." Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте мотото на канала. Започни сега, не отлагай за утре. Довиждане и до следващата седмица. За да постигнем резултат, който не сме постигали, трябва да правим неща, които досега не сме правили.